Здравейте, хора! Днес ще ви покажа как да играете agar.io с приятели. Но още не показвам, ще изиграя една игра първо. Като Steam, аз съм Steam, не ме яще. Няма откъде да си купувате игри. Дате път типа се махни. Ай, аз гледам през камерата, не си гледам в това. През телефона, през камерата и не виждам хубаво. Добре, сега ще ви покажа как да играете с приятели. Значи, тук правим нова страница. Google и пишеме agar.io сервер браузър и търсим. Ето това. Мисля, че трябва да е. Ето това. agar.io сервер браузър from web. Да, мисля, че трябва да е това. Да, ето го. И ви излиза ето това. И вие цъкате ето тук. Обаче аз съм с тъпата Mozilla, защото вчера трябваше да инсталирам Mozilla и сега нямам Google Chrome. Направо то компютър не знам какво ще го правя. Ще почна като How to Basic щука. Ще покажа как се инсталира GTA 5. Ама щука. Аре де, колко време ще зареждаш. Аре бе, тъпотия. О, сега трябва да изтеглям Chrome ли? Вчера да инсталирам Mozilla, днеска Chrome, последно приемам и инсталирам. Ох, стопа, направо. Google Chrome, вчера па трябваше Mozilla, защото па нещо не стало през Google Chrome, направо ме омръзна. Не виждам мишката. Ай, чакай, намерих. Изтегля се. О, божичко. Изпълни. Какво стана? Ще реклами, бе. По това начало па сега тук. То компютър се побърка. Или аз го побърках. Ох, божичко. Google Chrome. Иска Google Chrome. Добре де, добре бе. Ето, браво. Прави се опит. Аз имам интернет. Какъв опит правиш? Директно ми пускай Хромчо. Че този мозайл чу ме дразни. Опа. Извинете, изпуснах камерата. Ох, сега трябва да изчакаме. Маничко. Хромето се инсталира. Хромието се инсталира, да. Ей, Гидончо. Гидончо. Погледни на тук. Гидоне. Да, това е мой котенче. Ама трябва да го продавам. Ей, аз съм тъжен.
Сега чакаме да се инсталира. Вижте го. Колко е хубав. Той е Сфинкс. Ама трябва да го изпращаме във Варна. Вече не знам колко време сме заедно. Ми е много тъжно сега. Хайде да хром. Най-накрая имам хром. Добре, сега ще ви покажа всичко наново. Опа. Айде, отвори се те. Ти Mozilla си направи газешарен. Много си гадна Mozilla-та. Разкарай се! Колко пъти трябва да цъкна хикса? Гледай, ми се отваря още една страница. Фатална нахалница. Mozilla. За какво някой обичат повече Mozilla? Аз обичам Банкия. Шегувам се. Обичам Chrome. Той е много добричък. Но ако ми зареди, ще е добре. Зареди. Добре. Или тука. agar.io сервер браузър. Опа. Брау. Добре, аз написах браузър. Сер! Стига бе! Сега наново ли ще го пишем? Ask ли? Уф. agar.io Какво беше бе? Аз вече забравих. Сервер браузър. Добре, написа се. Мерси. Зарежда. Леле, това стана много дълго видео, бе. Както само да играем с приятели, ама... Добре, мислиш ли да заредиш? Добре. Имаме стъпка напред. Ей! How to server browser. Ето го. Ето го. Ето па ми се отваря някаква реклама. Стига, бе. Па... Нема спирка. About blank. Някой няма ли да ми го прави? Моля ви, правете ми го. Добре, ето. Излиза ви това. Вие цъкате добавяне към Chrome. Айде де! Айде де! Че се е направена с дърма. Мръзна ми. Ма, какво трябва да направя, за да се цъкне? Ще спамя. Да. И реши да ми изчезне даже. Добавяне към Chrome. Добре, бе! О, майчице! Горкия ми лаптоп. Аз съм го направил на нищо, бе, хора. Не го използвам само аз. О, това може и да стане. Ето.
Нали, след като сте му цъкнали добавяне и ето ви го. IP-то. Значи, чакайте малко. Ник. Да напишеме примерно Steam. Да речем. Трябва да ми излезне да си сме за легиона. Що не ми излиза? Ето. Излезе. И примерно цъкам регион Китай, защото има най-малко хора. И ми излиза ето това. Копирам го. И това нещо го изпращам на моя приятел. И той го копира и си го поставя. Сега тук цъкам Find New Session. Find New Session. Не бе, чакай бе, как беше? След като го копирам, го отварям наново. Чакайте малко. И го поставям. Сега само да махна рекламите. И нали да не ми се отварят други страници. Моля. Лио е на линия, не ми пука. Добре, това не мога да го махна. И сега го поставям. Пиша... добре, хора, просто нещо се обърках съвсем. Заради тази Mozilla се обърках съвсем, така че... не знам. И чао.